Леко да се обърнеш. Мале, че си. Сам. Помощ! Помощ! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на War Thunder. Да ви напомня какво представлява тя. Общо взето, игра, в която се водят битки с кораби, танкове, самолети и каквото се сетите. А тяхната бройка минава 2000 различни вида. Най-якото нещо, което може да получите от мен, е да използвате линка долу в описанието, който ще ви даде огромен пак с награди. Като играта е напълно безплатна и освен на компютър може да играете на PlayStation и Xbox. А сега, да влизаме в битката и да ги почваме. Айде! Екшън! А това нашия се дупче тежко. Това не знам какво уради има и къв танки, ама е нещо много мощно. Да, ви виждаш го. Ей, убиха го. А, виждам го. Ама той май не знам. А, да виждаш го. Прицели го хубаво. А, браво, браво, браво. Ама критикал! Има шофьора. И гънъра. Е, сега това в ляво го стрели. Оня го зарежи. Давай назад, непрекъснато се движи. Не е нужно да прицелваш като се спрямо. Чакай. О, ударихме! Удари стената отзад, да. Аре бе! О! Критикал! Е, много надолу го оцели. Е, ми кога направя? Не си завърти толкова танка, така ще пробият отстрани. Трябваше да се скриеш малко по-назад, защото това си още там. Аз не разбирам как работят поправките и... и стрелите в тая игра. Този знае точно къде ти е слабото място. Определено. Ама ние за сега печелим, като гледам. Наравно е горе, долу винаги мога обърнат. Вижте, съм на последно място. А, там има някакъв. В принцип в такива игри средата е като последно място. И аз си гледай работата. Е, вижда далечината, има май един, който мога. Чакай! Добре, като искаш това, върши го и това. Прицели, давай. Айде! Лягай! Любимо целия екипаж без шофьора. Ето в далечината не знам къде отиде. Той се скри зад камъните. Не минавай от тук, тук е много опасна зона. Мини от тук, където твоите минават. Като не знаеш картата, ходи след твоите. Вече съм повече към първото място. От тук можеш ли да го видиш? Не. А! Можеш, можеш. По-нагоре, а, перфектно. Прицели хубаво. Айде! Браво бе! Втори кил! Давай, още жив, още жив. Не жив бе, умря. Таргет дестро... Таргет. Оооо! Мен дешо не ми... Аз май не видях просто как е. Е, виж го откъде те снайпи. Мале, мале. Ехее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 ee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 
поредната битка. Виж, в топ 4 завърших. Не си завършил, защото сега ще изпреварят всички, които имат танкове. Защото те продължават да играят. Кое да взема? Ще имаш още един тигър. Не знам, ще взема още един тигър, значи. Ходи със ето този и съм отпреде. Ходи със и съм отпреде просто. Оп, виждам го. Кацели бързо стре. Айде! Добре, беше с камуфлаж. Не се скривай, той зарежда много години. Това е онова каве двойката да игра предния клип. Той ще зарежда до утре. А! Браво! Стига да е! Кошира, не го проби. Давай напред, давай напред, няма никой саме. Сега трябва да го нападаш или никога. Ти даже голям урак, но той се поправя, той няма да може да стрелеш от тази година. Айде те! Ама, да бе, да, няма що. Е, ако беше... Давай! Ааа, защо хитва само? Ама прицели го хубаво на някакво слабо място, прицели го страната на търета. Умря, умря, умря. Страната на търета, мисля, че му следят амунициите и там мога го ваншотваш. Не, така не със страната, не със страната. Е, нали със страната, с какво? С предница! Отстрани на тигъра моя мурака там, ще ваншот. Ей, се тръгвай с това, колега. Други тръгвай с другите тигри. Цяло стадо тигри стана. Ай, виж, отиваш там. Надниквам. Ето! Стой, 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 страната, страната. По-назад, по-назад, малко, по-назад, малко, по-назад, а там, а там. И пак ме стана! Чакай малко. Ма мурака, пак там оцелиш, ще го гръмнеш. Ще го гръмна, стой! То, вижда ли ме изобщо? Умря. Не, ме има още един. Спри. О, не забравяй, че има дестройери за тебе, на всякъде си. Ти докато се завъртиш купола. Той е щупен ли? Да, щупен. Върти с шасито, шасито, шасито.
Давай, стрей. Не мога да стрелна. Айде, и уръдието е чупено. Цъкни G. Чакай. Вече можеш да стреляш или още не? Трябва да поправя. Ето, зарежда, зарежда, давай, давай, давай. Хубаво, присели. Бам. Айде. Браво. Спасихме се. Още ме пукат. Той затова не можеше да убие. Май те пукна самолет тук, що. Чакай, и Крюто е умряло. Чакай, ма. Имаш някаква каста, дяло, бе. И аз съм разбрах къде. О, виж! Най-отгоре съм! Не мога да повярвам! Айде, взимай още един тигър да си запазиш първата позиция. Едва ли ще имам още един тигър, да. Добре, взимай в такъв случай панцер. Панцер. Панцер или панцер? Пантерата. Мисля, че го виждаш директно, тук ме много стражда. Прицелай. Прицелай! А... Щупи му уръдието, добре. А, можеш да... Не знам какво можеш, всъщност. Просто... Чакай. Хит. Пич, рикошираш. Никак хит не е. Аз ще го пукам. Дай, стрели пърш. Стрели. А, мъртъв! Let's go! Би го право в центъра. Право. Въпросът е, че и той те почупи малко. Ако искаш да се скри, пусни един самолет да ги помърди. Кой те уби, как те уби? Не знам! Как стара това? Сигурно пак от същия коридор. Не може, приключихме. Нямам повече танкове. Еми, идеал, на кое място си последно? Еми, за сега съм първи! С 3 кила! Ти гледам резултата само втория мога да помине, така че... Може би третия, но си в топ 3 със сигурност. Добре, айде, лев. Тигърчето взимаме, нали? Да. Айде, тигърче на сняг! Оле-ле, ходи по скапания път, моля ти се това, докато го изкатериш. Давай, давай, вкарай му го в устата. Опа! Лека! Един долу! Давай, мале ги му майката. А... Къв беше този изстрел, бе, пич? Уцелих го на зелено! Не беше, мърдаше ти уръдието. Това, че е зелено, не означава, че ще го убиеш. Това беше по-добър изстрел, предния. Ай, сега вече умираш. По-нагоре. Умря! Не, мъртъв, още имаш. Има още долу, един. А, зад него е. Добре, давай това долу, дай това долу, ръжкай. Ръжкай го, че ще ти го вземат. Той умря. Той умря, ама... Ти си твърде долу танка, изправи предната кон. А, така, виждаш го. Ей, къде го уцелих? Малко и пред. Как? Какво те взриви сега? Не знам. Какво е това? What the fuck, брат? Не е толкова труден изстрел, по принцип просто знае картата. Кой да взема? Каве едно. Ей, тук сега ще се скрия и ще ги изям. Не вярвам. Да! Почесах го. Този път е по-добре. И сега го убивам. Няма го убиш. Брат, още доста изстрели. Ей, не мърда. Правиш остреш по друг. А, как го цера там долу, бе? Защото си твърде надолу, ти не можеш да прецениш къде да се намира танка ли? А, умря! Еми, не мога, не го виждам. Не, ти трябва да го виждаш, за да разбереш, като видиш зрението къде и горе-долу как се е разположил. Затова трябва да си мърдиш мишката изцеля на танк, да прецениш как е застанал. Там някакъв движи. Да, това не мръз. Не вярвам да се получи. Типа ще кажеш! Две убийства! Да, и умря. Е! Браво. Изкачих се до топ 4. Ще се опитам да завърша в топ 3. Макар и да загубим. Близи само че кой ще убие? Той тебе, защото е със дърт. Пропусна те. Той аз го пропуснах. Да, но той е с по-добро тогава. Мизерник! Ще убия сега, но... Няма, аз него ще убия! Ето! Ей, браво, направи едно нещо, не мога повярвам. Отивам за още. Няма вече на кога свърши игра. Имам! Ето пред мен! Стой, игра! Стой! Добре, де, ей, още един изтръж имаш, браво, вас. Няма, що! Това е също като тебе нещо. Е, 34-чица. Бе, пич, какво се устрели? Добре, мъртъв! Еми, джи-джи. Ляво, ляво, ляво. На второ място. Айде да ги почваме. Чай, почваме, ама като те гледам, другите вече са почнали.
Каква? А, за тебе те чакат. Сега. Малко отпред. Мръдна се. Е, даде, ман, то не е нужно да спре, за да го стрепиш, не знаеш. Можеш да приемеш и да... А, трепи. Не оцелих. Ай, сега ще го гръмна. Стой! Няма, някой ще го вземе, ще го вземе. Няма! Прицели по-хубаво, давай! Целя де! Давай! Опа! Е, леле, какъв хедшот! Леле, какъв хедшот му набих! Красиво го влезе, красиво. Като с горна града. Между другото. Ей, там има някъде някакъв. Между другото, от тази растителност не мога да видя нищо. Заради споделение, защото не е много високо качеството, така че ти си сам. Охо, прицел! Стреляй, момче! Критикъл! Раних му двама! Трима му ръни. Малко по-надолу, малко по-надолу. По-надолу. Умря. Убиха го другите. Ей, от тук виждам един. Не се казва убиха го другите. Казва се откраднаха ти убийството. Аха. Добре, аз защо не го виждам? Няма право да нещо, което ти си направил. Брат, той как му оцели, бе? Както ти ги оцелваш, така и той. Да, ма аз не го виждам. Оп, не успям. Ами, той ме набива. В принцип, като гледаш към някой танк, е хубаво да въртиш в кръг, че мишката си, за да разбереш къде мога да виждам. Това правя. Ай, стрели. Но... Виж колко бавно лети, трябва по-напред да стреля. Чакай. Видях го? Можеш. Май, или зад пушка. Дай напред. Между другото, в ляво има още един. Да, знам. Който е много по-близо. Погледни го за всеки случай на тълпи. Трябва да дадеш малко назад, да не ти пречи от лонката. Моля! Не го оцели. Знам! Какво му се... А, той е зад камъни. Къде бе, брат? Прости си да беше това. А! Разбрах! Хубаво, че разбрах. За малко да объркам танка. Ма то кава едното е... Пак е добро. Не, взех... Те 34-то. И то пак е също от него. Така че не е голям загуба. Ай, то пич не си е обръстал мустака. Бате, се росам в люлин тука. Ще бутам панелки. Ти си в люлин. Идва с танка от втората световна да гърми панелки. Не си дръж страната така, ще оцели там и ще те разбаш. Светна върха му. Знаеш, какво можеш да го оцелиш? Нищо на черено го стреля. Твоя танк може да стреля на черено. Оп! Айде! Какъв хедшот само! Отново! Всичко уръдят. А, не, само основа. Всичко освен... Аз го взривих, бе, пич! Не, мръжи се. Не, Target Destroy ти списа. Виж, пак е, имаме... Аз имам сцената как го гърмиш и затова пропускам Target Destroy. Дай да прегазим тази ладичка. Не, остави я! Аре зави наляво, не дей оттам. Там вече е твоя, ще се поталяваш като... Чакай, аз го виждам. Айде, критикъл! Няма нищо да... Той наши не умря обаче. Следващите 20 години. Сега трябва да почакаме малко. Той най-вероятно ще поправя. А, от това мост стреля. О, как идва друг. Стреля? По-скоро него го стреля. То сега ще влезе? О-о-о. Той не знае, че нямаш изстрел в момента. Не се показва, докато не заредиш. А, айде, GG. Много лошо. Споко, бе, споко. Споко, докато не ваншот. Да, споко. Споко. Бъди спокоен, сега ще убия. Няма. Две, три. Айде! Лека! Мале, добре. Успя да се поправиш. Това пича би отстрани, младше. Другия. Ей, тоя. Бам. Не го виждам. Виждам, че не го виждаш. Аз стрелни веднъж. Бъд пак да тип. Изчезна, умря. Виска е битката. О, каве двойка. Мале! Не, давай напред, това е каве двойка. Каве двойка, не бъде да... Да. Само, че трябва да поправим. Да. Не знам дали ще ми стигне време. Еми да се надявам, че той ще ме пропусне. Дръж си страната към него, така веригата ти ще абсорбира щитите от фугасния му снаряд, ако не е заредил друг. Давай! Бързо! Заради двойка! Не, също са усти единицата, са видях какво, да.
купувам. Винаги купувам. Там е. Убихме единия. А, той оцели приятеля ми. Ще го бомбардират. Махни се оттам, махни се оттам. Ще падна бомба там. Сляпи си. Не. Пате, той е... Горе-долу, горе-долу, подкуп, под уредето му чувал място. Защо не умираш, бе? Умря. Да, нещо му биеш шаси, в шасито, май, да. Братчето ми. Тая битка ще я спечелим. Ох, това беше близо. Не, беги! Май, самолет. Също самолет е. Останаха... Може би артилерия, както някой знае. Останаха им три танка на тия пичове. Умря! Два танка, отивам към базата им. То тия са със самолетите. Айде! Джиджи! Браво, Васе, честито. Направи нещо. Мисля, че съм задобрял. Напишете ми долу в коментарите какво мислите и как се справих според вас. Да не забравите! Използвайте линка долу в описанието, за да получите гигантският бонус, който ще ви даде много безплатни танкове, декали и какви ли не други глупости. А ако желаете още епизоди на играта, щупете лайк бутона и се абонирайте за канала ми, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до утре!